Така стигам и до другият ни съсед, Република Македония. Романтична страница в българската история беше наречена преди време Македония от президента Стоянов. Аз не искам да гледам на Македония като част от историята. Защото колкото повече гледаме на Македония като част от историята, толкова повече рискуваме бъдещето на всички нас. Не само на македонците, но на българите, на сърбите, на албанците, на гърците, на всички съседи в региона. България няма причина да има политика различна по отношение на Македония от тази, която има по отношение на всички останали наши съседи на Западните Балкани. Когато Македония изпълни критериите за членство, когато Македония работи в процес на регионално сътрудничество със своите съседи и когато има добросъседски отношения с всички нас, тогава тя има място и в Европейския съюз. Този процес, който трябва да извърви нашите съседи от Скопие, е същият процес, който трябва да извървят всички останали страни от Балканите. Разбира се, ситуацията там изглежда по различен начин, поради двустранния спор, свързан с името. Формално погледнато, през последната година Македония извървя сериозен път напред, постигна още критерии, които трябваше да отговори в рамките на реформата на някои от институциите си, особено в полицията и в други области. Решаването на двустранния спор, намирането на най-добрия компромис, възможен, има историческо значение за бъдещето на региона. И затова аз смятам, че всеки отговорен политик в един момент трябва да се зададе въпроса: кое ми е по-важно? Миналото или бъдещето? Ако избере миналото, то тогава ще загуби бъдещето. Ако избере бъдещето, то тогава ще може да реализира много по-големи успехи за своята страна, отколкото само ако се основава на търсенето на обяснения, търсенето на причини за съществуването си в историческите книги, в изграждането на паметници и така нататък. България ще продължи да подкрепя Македония по пътя и към Европа, защото стабилността на Македония е важна за сигурността на всички нас. Но тази подкрепа не може да идва за сметка на обидни квалификации, които виждаме към нашата страна, периодично да се появяват в публичното пространство там. Това не е признак на добросъседски отношения и ние това не може да го приемем по никакъв начин. Защото, бидейки първата страна признала нашите съседи за независими, признала ги под конституционното им име, няма нито една причина, поради която те да са видяли нещо лошо от нашата страна. И нито аз, нито това правителство, нито което и да е следващо правителство ще позволи в рамките на нашия диалог с съседите ни да избягваме трудните въпроси, да не им търсим решаването. Но това правителство със сигурност няма да позволи решаването на тези въпроси да се търси извън рамката на перспективата за членство в Европейския съюз. По отношение на Македония, да, съгласен съм. Много от основите на македонската историческа идеология, или не знам как да го наречем, опира до нашата собствена история. И това на никой в България не му е приятно. И затова смятам, че единственият начин, по който тези исторически въпроси могат да се решат, е когато ние ясно заявим, че това е наше общо културно-историческо наследство. Това е наше общо културно-историческо наследство, споделено. Аз нямам никакъв проблем с който и да е гражданин на Република Македония да отида и да положи цветя на който и да е паметник в България, на който и да е национален герой от нашата история. Защото това е наша обща история. Така се е случило през последните 50 години, че ние сме били разделени и така нататък. Но не ми е приятно, когато в Македония чувам да се разказват вицове за как българина
попълващ формуляра за кандидатстване за виза на границата, за да влезе, трябвало да попълни освен името си, всеки трябвало да попълни какво работи. На английски occupation или окупация е израза за какво работиш. И се разказва вица как, когато българин отишъл на границата и те го попитали какъв occupation и той казал не само туризъм. Извинявайте, но това е насложено в едно общество в продължение на 50 години. Тежка идеологическа наслагване от страна на служби, на идеологии, на една комунистическа система, с която сме се разделили. Това не може лесно да бъде преодоляно. Същевременно по никакъв начин това не оправдава липсата на ясен, на ясно послание от страна на македонското правителство, че подобни действия са осъдими и неприемливи. Това е, което ние трябва да искаме да чуем и да видим. Не просто че се случва всяко едно общество, се разказват какви ли не вицове, но не можем да не видим една ясна, категорична позиция от страна на властта, че това е грешно и това не трябва да се прави. Но нека не се и заблуждаваме, че този процес, който от тук нататък или от момента, в който Македония започне да върви към членството си в Европейския съюз и предстои, ще е много дълъг и ще е много сложен. Няма да е хич толкова лесен, колкото много хора си го представят. И една страна, в която потенциално може да има проблеми с всичките свои съседи, би била направила добре да реши максимално от тези проблеми с своите съседи, преди да тръгне по този път. Както по отношение на двустранния спор с Гърция, така и по отношение на България. И затова, може би, не знам дали сте забелязали, но ние през последните месеци нямаме особено интензивни контакти с нашите колеги в Македония. И това е целенасочено, защото аз не смятам, че трябва да имаме някакви фалшиви символи на приятелство, когато фактически нямаме реално основание да показваме такива действия. Така че лека по лека това са неща, които ще се изчистят в рамките на един диалог. Но нито един от тези въпроси, нито историческите ни спорове, нито въпросите на правата на българите в Сърбия или където и да е, и нито един от тези исторически и национални казуси, които може да имаме на Балканите, нито един не противоречи на общата логика, че нашите съседи трябва да бъдат част от Европейския съюз. И докато ние не сме страната, която това го повтаря постоянно и го извежда на преден план, ние ще изглеждаме като страната, която иска да пречи на тяхното присъединяване. А ние не искаме да пречим, защото мисля, че всички в България, включително и от всички части на политическия спектър, си дават сметка, че ако нашите съседи не вървят напред към Европа, нито един от тези проблеми не може да се реши. Ако те вървят напред към Европа, тези проблеми могат да се решат. Това е и общата логика на посланието, което имаме. Все пак нека да не забравяме, че когато преди няколко месеца аз направих първата си обиколка на Балканите, направих няколко неща, които са в много среди непростими. В Косово отидох при сръбското малцинство, в Босна и Херцеговина отидох в Баня Лука, официално. Две неща, които не са стандартна практика, може би, за много хора. И кмета на Грачаница, когато отидохме в Косово, се разплака и каза, това е първият министър на външните работи на страна членка на Европейския съюз, който идва при нас. На връщане, разбира се, от Белград към София нямаше как да не отида да видя и нашите сънародници в Димитровград. Но това означаваше, че отидох и до Тетово в Македония, защото когато човек говори за бъдещето на Македония, не може да няма и пряката комуникация с албанците там.